Пристаен апартамент за под 200 000 евро. Елата с мен да ви го покажа. Започваме с първата баня. Както виждате, доста голяма, доста луксозна бих казал. Преминаваме към спалня номер 1. Както виждате, голяма спалня, голям гардероб, нощни шкафчета. Тук имаме страхотна гледка. Голямо портманто, дълъг коридор и преминаваме към спалня номер 2. Както виждате, спалните са почти идентични, като големина, тип обзавеждане, но каквото и да говорим, и двете са доста добре обзаведени. Бих казал луксозно. Преминаваме към баня номер 2, посреща ни малкия любимец. Да, доста е шайни, знам, даже е по-хубава на живо. Заповядайте за да я видите. Преминаваме към просторен, огромен хол. Както виждате, имаме окачен таван, унички, голям диван, страхотна дизайнерска маса. Тук имаме тераса, която не успях да снимам. Голяма холна маса, тук е собственичката, кухня. При интерес свържете се с мен за оглед.